Ето отново с въпросите ви, скъпи приятели. Петко Петков се интересува от това как може двигател от Формула 1 на Мерцедес да се огради в един серия автомобил. Значи, вижте, има подобна трансферна технология от Формула 1 към серийните автомобили, но никога не е един и същи двигател, който се използва в един супер хипер автомобил, както ще да го наречете. Има подобни проекти с двигатели на Астън Мартин, с двигатели на Мерцедес, които да бъдат вложени в автомобили на Астън Мартин. Техниката не е една и съща. Да, голяма част от компонентите, дори основния блок може да е един и същи, но всички останали елементи не са идентични с тези, които се използват в Формула 1, защото живота на един двигател в Формула 1 е много по-кратък. И по един или по друг начин никой не може да направи толкова издържливи компонентите, които се използват в Формула 1, за да бъдат добре работещи в един сериен автомобил. Спомням си преди години си говорих с един от конструкторите на BMW, на славните двигатели в Формула 1, който след това се превърна в конструкторски отдел на двигателите за големите серии. Човекът разказваше, че всъщност това, което в най-голяма степен се ползва в серийното производство от опита в Формула 1, е софтуера за оптимизиране на процесите. В един случай търсиш един тип процес или някакъв тип характеристика на мотора, в другия случай търсиш друг, когато ти имаш мощни инструменти, с които да подобряваш работата на двигателя, тогава в зависимост от целите, които си поставяш, можеш да постигнеш по-добри резултати. Така че по един или по друг начин, по-скоро те успяват да разработят начина, по който автомобил или двигателя да бъде оптимален в желаната посока на развитие. Така че няма абсолютно пряко идентично влагане на двигател от Формула 1 в серия. Благодаря за вниманието, ще бъдем много заедно.